съм на 7 години. Аз съм Жаки и съм на 7 години. Аз съм Рай и съм на 7 години. Аз съм Куко на 10 години. И днес в днешното видео на ето това. Кой иска да е първи? Нека да започнем с Жаки. Я да видим Жаки сега какво ще ни покаже. Уху, браво! Сега е ред на Райчето. Я да видим какво ще да покаже. Райче, тя са катери. Я да видим сега какво ще направиш оттам. Ще скоча. Добре, и сега е ред на Любчо. Я да видим Любчо сега какво ще направи. Аз ще скоча. Добре. По друг начин от Райчето. Добре, браво! Следва продължение! Абонирайте се за канала. Дайте по един палец нагоре и